ar nugori dvare da ai nu to dvare da ju Asim to panskap. Кен за медварите. Това го там знам, това го там знам. Те ги знам. Екс. I didn't. Е малко странно стана, но както и да е. Артей. Всичко и той даде. Искам да чуя каква тема. Аз кога снимам, бе, братле? Аз тук се пише още малките екшчета, айчета, дичета. Като цяло ето тези долу добавките. R са тези два горни реда. B са тези задни два реда. I са леви два реда, тук са десни два реда. U, малко U е на два реда отгоре. Два реда на ляво,
Где долните два реда надолу, а на дясно. F е предни два реда. Предните два реда на дясно. X е всичките редове на там, на ляво. X са всичките редове нагоре. А Z са всичките, всичките редове на... В смисъл, като гледате това тук купче, това купче, всичките ето тези редове надясно. В смисъл, купчето, че вие ето така и вие го обръщате наляво. Или на така, или на така. Май по-точно Z е ето насам да го обърнете. Z е ето насам. От, примерно червеното обръщате към зеленото. Други цифоп тактики. Вече реде някои формули по цифоп. Ще ви записвам и да. Like and subscribe за купчето ми. Бам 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 бам. Опа. Тук стана алелуя, ама както да. А не, не е стана. Алелуя, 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 алелуя,